Така да вече на всички сме дошли, само да напиша едно съобщение, че сме лайв. Чакам още една-две минутки. През това време някой, ако има някакви въпроси, свързан с копи трейдинга, може да попита. Ще отговоря. Виждам, че няма въпроси. Първо ще започнем с рекап през тия две седмици, които нямаше лайв сесия. Имахме една единствена сделка, тя беше 1000 шип. На 1000 шип беше сделката. Как решихме да има шип? Много лесно. Как решихме да има тази сделка? Много лесно. Първо тук виждаме, че имаме един нисходяща тенденция, след което имаме един заформен рейндж, след което имаме един пробив. Като цяло тук исках първо да видя един ретейсмент, да видя как ще се развие. И просто тук на този рейндж хай зададохме един ордер, който ето тук беше филнат. Тук на тая позиция имахме две нива за DCA, защото ето тук, ето това ниво тук също е доста добро, нали, при което евентуално в нормални пазарни условия цената, нали, както нали, се отблъска от тук, но след това заради дропа, който се получи при биткоин, цената слезна от тук. Това го очаквах, нали, че мога да слезне до тук да се обере ликвидация. Затова едното ниво за ликвидация беше този диапазон, следващото не беше ето тук. Тъй като тук също доста вероятно, нали, цената да се обере тая ликвидност, да продължи леко надолу, за да се вере, нали, хората да се залъжат и съответно да продължи нагоре. Долу-горе така се получи, но тук, след като, нали, цената направи реагира от нашия вход, аз ви казах да престим 100% на вход. По принцип, това движение, което се получи тук, нали, имаме тук един връх, втори връх, който е малко по-нисък. Долу-горе се знаех, че, нали, ще ни удари 100%, тъй като 100% на ход, тъй като точно тая същата точно този същия price action се е случвал няколко пъти на шиба, но тъй като бяхме в лонг, отделно имахме и доста еми имахме тук, аз чаквах нали, да се отблъснем. В принцип аз, нали, като съм в една позиция лонг, шорт, няма значение. Нали, дори колкото и каквото и да случва, нали, да е в брата посока, аз просто си я чакам, не знам защо, може би това не е добре, но работи по страната на този проблем. И общо взето това е за шиба, тук не ударени 100% на вход и по-добре че го преместим и сега щяхме да ни, да, верно ще да не ударило едното ниво за деца, най-добрия случай. Второто, среден вход, долу ще да е тук и все още щяхме да сме на минус, пък може и да ни удари и 100%, нищо не се знаете, че по-добре, нали, че поставихме 100% на вход.
И това е за тая една сделка, която имахме през седмицата. По принцип за копито имахме 2 сделки. Едната беше на акт. Тя се направи доста добро движение. Там анализа беше цяло фундаментален. Както бях написал в чата, че чакам една валута, която а, нали, Gain Global AI Narrative да й обърна внимание. Точно така се случи. Тя валута скочи с едни 30-40%. Unleverage, нали? Но, за жалост, нали, не знам защо тогава не се копираха нещата. Писахме на наши хора, оправихме го. Нали, после пуснахме и на Sonic, това по същия начин. И нали, след като пак се случиха, ние се свързахме и ни също ни казаха, че т.е. копито в Gate.io не всички валути става да се копира. Има един списък от 245 валути, който вече нали, аз го имам. И вече преди да а, влизам в сделка, т.е. нали, когато избера някой коин от тези, които по принцип следявам, и нали, той го има в този списък, влизаме. Ако го няма, нали, ще го качваме тук в сигналите. Всичко, не всичко, но да кажем 80% от всички сделки ще се качват тук. По-сигурните сделки, като Акт и Sonic, ще са в копито, тъй като хората там сами гласували доверие. Сега ще видя какво сте писали. Има някъде в членото обяснено как join към копи тренинга. Да, мисля, в анонсмент имаше обяснение, но то не е толкова сложно. Само важното е там, че трябва през нашия линк да влезете в копи, тъй като е с whitelist и през нормалната търсачка няма как да го намерите. И това е за копи трейдинга. Ако нещо има, нали, може да ми пише налично, няма никакъв проблем. По принцип влизам с 2% в сделките, пак зависи колко нива има за DCA. Ако имаме едно ниво за DCA, влизаме с 2%, ако имаме две нива за DCA, както беше при шибата, влизаме с 1% на вход, след което нали, там 1% на второ DCA, 1% на трето, сумарно на 3% в сделка. Сделки дали се очакват много, зависи много биткоин как ще реагира. Сега ще поговорим и за биткоин, какво аз лично очаквам да се случи с него. В момента, това, което очаквам да се случи с биткоина, е тук, може би да има още един пъмп, до ето това ниво тук. След, нали, като стигне това ниво тук, да има една консолидация и точно при 20 януари, 18-19, да направи един стоп loss hunt до ето това ниво тук. В принцип, нашата зона, която ви отговоря от 2-3 седмици, може би, за лонг е 90-88. Тая зона, нали, аз очаквам биткоин нали, да падне до преди Тръмп, както казах тук, да се даде една консолидация, да може да се даде ликвидност. След като имаме дроп за 100 хънт. И оттам нататък, нали, вече само нагоре. Като във влизането на Тръмп очаквам да се получи последната вълна, която последната вълна за мен лично е до 120-122 хиляди. Може и 130 хиляди да достигне. Затова нали, няма как да знам. Нали, няма как да направим точни прогнози. Това е което нали, очаквам специално за биткоин. В момента нали, това не е нивото за лонг, защото аз ще очаквам тук, ако се достигне. Супер, влизаме на доста. На доста не, но сигурно не само на биткоин ще влизаме в някои други мои валути, които съм си набелязал. Да, със сигурност влизането на Тръмп в парламента ще е доста възходящо за биткоин. Като цяло тук на този лайв бих казал, че ще ви кажа аз лично как ще се позиционирам върху пазара, тъй като сега на 15 януари, според мен и един мой приятел, ще обявят стагнираща инфлация, при което ще се започне така масовия булрън, масовия аут сезон. И в този случай
аз как бих лично инвестирал, нали, така ще направя аз така ви препоръчвам на вас, а именно 10% в Ethereum, 10% в Link, даже Link за мен има доста по-голям потенциал от Ethereum, 15% в Solana и всичко друго ще бъде разпръснато в AI коини. Такива коини съм казал доста пъти, Render, ICP, DAO и конкретно в момента не мога да се сетя, ако искате мога пак да ви а, изпратя този списък, който бех си направил, нали, който съм ви изпращал. AI в момента доста, нали, ще скочи, тъй като повечето компании като Amazon в момента прайсинват в роботика. Също Nvidia пуснаха 50-90. А, защо прайсинват в роботика? Тъй като като цяло на тяхната главна цел в момента предстои криза и нали, точно в тая криза те искат да заменят доколкото могат човешката ръка с роботика, обаче нали, те, за да може тия роботи да не се управляват с дистанционно някой да ги управлява, на тях им трябва AI и точно поради тази причина AI върви нагоре. Но по принцип това е, нали, което очаквам за AI. Всяко може да се случи, няма как да бъдем на 100% сигурни. Лошото, което в момента е, че BlackRock и Grayscale имат около 800 000 биткоина колективно, което е нали, доста. Binance, която е най-голямата борса за крипто активи, имат около 400 000 биткоини. И защо обаче има ETF? Защо правят ETF за криптото? Ами правят ETF не защото нали, им харесва криптото като технология, ами просто да могат да си прибират пари. Как прибират пари? Ами нали, купуват биткоин в случая. Нали, те ще направят ETF акумулат на Solana, на Dogecoin, да бе, на абсолютно всичко и сега ще ви кажа защо. Как не е, защото вярват в криптото, а защото когато купят, както в случая вече имат 800 000 биткоина, те вече те ги притежават тези биткоини и те просто осигуряват ликвидност на борсите и когато те осигуряват, те получават такси. Тоест те получават лихвени проценти за това, че осигуряват а, ликвидност на борсите, което е чиста печалба. Нали се едно аз да направя един хедж фонд за крипто, вие да ми дадете нали, пари за мен, аз да ви кажа, ще инвестирам в биткоин, Ethereum, Solana. И нали, аз купувам съответно тия коини, давам ликвидност на борсите и тия проценти, които ми дават на мен за това, че им осигурявам ликвидност, си ги прибирам за себе си. И то затова е цялото нещо, нали? Затова се правят тия ETF-и, не защото верват в криптото. Като цяло и аз самото крипто не съм сигурен дали като цяло ще съществува, ще просъществува напред във времето. Самия блокчейн, върху който е направен крипто, да, той е направен за да остане. И така. Да, със сигурност ETF-а на Solana, дали със сигурност, не знам, но ще бъде одобрен на ETF-а на Solana. Както казах, тяхната цел е да могат да се прибират едни пари, да се оправят войната. Ами, в смисъл, сега не мога да ти дам нали, такъв съвет дали сега да си продадеш аутовете. По-скоро мога да ти посъветвам да направиш евентуално DCA. Нали, при евентуална корекция. За Ethereum, то мисля, че нивата ни за Ethereum, които бяхме начертали една от сесиите, са още валидни. Да, ето това не е нивото тук, което очакваме да се случи. Ethereum пак същата работа, да направи един пъмп, консолидация, пада до това ниво и съответно ние тук заемаме лонг позиции. Ами за Solana аз лично виждам 350-400 долара до края на годината, но пак не може да сме сигурни какво ще решат момчета от BlackRock и
Grayscale в момента и макроикономическата ситуация не е много розова, деликатна е. Сложно е. Но, нали, казвам, това са нещата, които според мен се случат. С биткоин го очаквам 120-130 хиляди тази година, соланата 350-400 долара. Вече AI коините там няма как да прогнозирам докъде стигна, докато се инвестира в роботика. Сигурност там сигурно ще има едно добро възходящо движение, затова ви препоръчваме там да инвестирате. Първо ще изчакам, аз лично ще изчакам корекцията, ама не ми е проблем дори и да не се случи да влеза на малко по-късен етап. В принцип от тук нататък нашите сесии ще са от две части. Първата част е точно така, която правим в момента, да правим рекап и преглед на пазара от сорта на биткоин, Ethereum и някой друг коин. Между другото на Doge, нивото, което бях ви пратил, нивата, които, нали, бях качил крипточата за шорт и за лонг, доста добре беше реагирал от нивото ни за шорт. Но аз лично не влезнах, просто, нали, кой е много не го следя. Ето, както виждате от, нали, началото на тази зона, 17% надолу на леверидж. В крипточата съм ги поствал, нали, тия коини с AI, аз след Wi-Fi пак ще го направя, стига да не забравям. Втората част от криптосесии ще е обучителни. Днеска не съм правил презентацията, тъй като Тони все още ми е създал темплейт, както знаем, нали, на мен много не ми се отдава. Нали, не подирам толкова внимание за да са добре направени, да са красиви. За мен е по-важна информацията. Тъй като нямам презентация, днеска сметам, нали, да споговорим за видовете борси, които има. Те са два. Имаме децентрализирана борса и само централизирана борса. Децентрализираните борси, това са платформи, които позволяват на нас хората да търгуваме директно помежду си, или нареченото peer-to-peer, без да имаме нужда от посредник или някой централен орган. Какви са, нали, характеристиките на точно този тип борса? Че там ние имаме пълен контрол върху нашите активи, имаме с частни ключове, нали, т.е. такива борси са Uniswap, SushSwap, PancakeSwap и дори нещо да се случи с тази платформа, с тази борса, мен не ми пука, защото, нали, парите са ми там, са ми в този портфел. Имаме при тия борси имаме анонимност, тъй като често не искат къса верификация. Имаме и другите предимства, нали, че както казах, нали, имаме по-голяма сигурност, тъй като тези средства не се съхраняват в централизирани структури, имаме по-малка уязвимост от към хакерски атаки. Обаче има и недостатъци, като тези недостатъци са по-ниска ликвидност в сравнение с SEX борсите, централизираните борси. Интерфейсът е по-сложен, отколкото при централизираните борси. И другото нещо е, че имаме малко по-бавни транзакции, нали, пак в зависимост от блокчейн на мрежата, която избираме. При биткоин, когато последно използвах, беше около час, което си е доста, при трон мрежата се пристига за около 5-10 минути. Другия вид борса е централизирана или така наречена SEX борса, SEX Exchange. Това е платформа, която се управлява от компания, която действа като посредник между купувачи и продавачи и съхранява криптовалутите на нас в техен портфел и ни обработва транзакциите. Такива борси са като Binance, Bybit, Gate.io и, нали, там Kraken, всички платформи, които позволяват марджин търговия, въпреки че в момента вече има и DEX борси, които позволяват маржин търговия. Такива са AlphaX. Имаше и още една, която в момента не се сещам.
усещам за AlphaX, нали, която е точно така. DEX борса с маржин търговия. Та при централизираните борси, там характеристиките са, че самата платформа ни контролира на нас средствата чрез централизирана инфраструктура. Повечето, не повечето, ми всички вече, нали, изискват такива курс верификации заради МИКА регулацията в Европа. И тук транзакции се обработват доста по-бързо, тъй като, нали, тъй като не се изпълняват в блокчейн, а извън него. Тук имаме, нали, по-висока ликвидност, имаме по-удобен интерфейс, който е подходящ за начинащите, имаме поддръжка на голям брой криптовалути и фиатни валути ако, нали, хората, които не са използвали този DEX Exchange, могат да видят, че по-малките борси, не тия най-известни като Uniswap, имат доста малък набор от криптовалути, 20, 30, 50, докато централизираните борси като Binance, Bybit, MEX особено имат много 300, 400, 500. Но недостатъците на тази централизирана борса е, че има риск от хакерски атаки, има и регулаторни ограничения и по-малка прозрачност от DEX борсите. Това е от втората част за тази вечер. Другата седмица, ако то не, нали, това е темплейт. Има малко повече информация. Не съм сигурен за какво ще говорим. Може за акции, за облигации вече говорихме, за опции, за деривати. Няма никакъв проблем. За Инч, мисля, че го бях разгледал един път в чата. Също смятам, че е добра валута. Даже наскоро пак направи Golden Cross. Golden Cross това е пресечът на 50 ема. 50-дневната има с тази от 200-дневната има. Така че им също е доста добър. Аз даже, освен на EA листа, който ви изпратих нали, за инвестиране, бях изпратил, преди това бях изпратил такъв списък, нали, с 3-4 коина, които са също добре за инвестиране, мога да го потърся, нали. Аз съм си го записал на телефона всъщност. И сега ще ги изпратя. И да, пак ще го изпратя. Едно нещо, което забравих да ви кажа, всъщност е, че аз работя върху не мога да кажа точно книга, просто една информация, която ще е събрана в PDF. Кога ще стане, също не мога да кажа, понеже ще е може би не 150-200 страници. Ако искате, мога да ви изпратя и съдържанието, нали, което ще включва вътре. Само да го намеря. Така.
намеря го сега. Така. Прати го в чата на какво ще се държа. Каква информация ще има в... всяко ваше е готово, не мога да кажа, може да минат един месец, 2 месеца, много зависи, тъй като се занимаваме с други проекти, с други неща, с една автоматизирана система за търговия, която договаря около 30% на месец докарва като доходност. Дали ще я споделя тук, също не мога да кажа, тъй като тя не е лично само моя, тя е съвместна с нашия колега, който да казвам да използват него за фундаментален анализ. И така, да, индикатор бях правил, но тъй като доста неща в момента правя едновременно и кога ще е готов, не знам, но в момента в който е готов ще го споделя също него безплатно. Да, ами ще направим пак пробна сделка. Ако искате и можем сега да я направим, тъй като имам една идея за една позиция. Сега ще влезем да направим една пробна сделка. Само да проверя дали тази валута също е има в този списък. Е, за жалост няма тази валута тук. Не е възможно за купиране, тъй че може да направим още една сделка на биткоин. Нека първо да достигнем едно от нивата ни за шорт или лонг. И така. Ами да, колегите са от Crypto Benchmark са по-булиш за биткоин. Дали са реални? Ами аз тогава, когато той беше направил лайв в Binance, не го изгледахте, че нямам на идея той какво казва като... Защо мисли по този начин. Нали, може би първо ще го изгледам и ще ти кажа, нали, какво мисля тия таргети. И И така, мисля вече да приключваме тази сесия, тъй като разполагам отново с ограничено време. Другата седмица ще се говоря малко по... Така, значи сега трябва да изпратя списъка с AI коиновете и с нормалните коини, които мисля, не така, доколко се сещам. Виж, само това трябва да ви изпратя. Пробната сделка ще е, когато пак зависи, нали, ако до 2-3 дни тук не се биткоин не достигне нашите нива за шорт или лонг, ще направим колкото се може по-кратко, не, за да може да сме готови при евентуална сделка, когато отново. И на така, аз ще ви пиша допълнително в чата, нали, кога ще направим тази сделка. Ще съберем пак в или тук, или в просто лавче ще съберем и ще направим една пробна сделка, да видим дали всичко е точно. И така вече приключвам тази сесия. Благодаря на всеки, който беше тук. И вече ще се видим друга седмица в неделя.